Българската стопанска камара в сътрудничество с клуб по управление на знания, иновации и стратегии беше домакин на интерактивното събитие забавления за предприемачи или лаборатория за умения в индустрия 4.0. За изкуствения интелект и индустрия 4.0 ще разговаряме в следващите минути с Веселин Илиев, главен директор Международно икономическо сътрудничество към Българската стопанска камара. Здравейте и добре дошли, господин Илиев. Добър ден на вас и на вашите зрители. Преди това обаче да започнем с една актуална тема, която вече съобщихме и като новина. В общо 130 страни, сред които и България, се присъединиха към предложението за въвеждането на глобална минимална ставка на корпоративния данък от най-малко 15%. Това споразумение рано формализира решението, което миналия месец взеха лидерите на страните от G7 и компании като Google, Amazon и Facebook ще бъдат облагани с ставка от минимум 15%. За рисковете пред тези компании, но и за ползите от решението. Въпросът е доста сложен. Аз бих коментирал пазарната страна на въпроса, тъй като да се регулира дейността на фирми, които имат доминантно положение на пазара или още повече монополно положение на пазара, е много трудна задача. Регулира, разбирам, създаването на едни приемливи условия за конкуренция, така наречен равен старт. Виждаме в една малка България колко е трудно се регулира дейността на водоснабдяване, примерно, или газоснабдяване, или телекомуникации. Сходни са проблемите навсякъде по света. Използвайки някои законодателни вратички, една Ирландия спечели много от големите монополи, като им даде, отвори им врата за влизането в Европа и те успяха да вземат един сериозен пазарен дял. От една страна това е хубаво. Всеки, който е присъствал или се е докосвал до водещите технологии на бъдещето, бих казал, на IBM, на Facebook и другите, Google, знае, че това са носителите на прогреса, на напредъка, на високата добавена стойност. От друга страна обаче, на влизането на един такъв гигант, на който и да е пазар, не само на българския, това потиска развитието на останалите. На тези, които също имат добри идеи, понякога с сходен мащаб и ефект, но заради това, че са малки, не успяват да се развият. Намирането на този баланс е много трудна задача. Аз самия не съм убеден, че въвеждането на някакъв глобален данък е инструмента, който ще реши въпрос. Може би е един от инструментите, но ще трябват следващи стъпки във всички случаи. Съответно, основателни ли са мотивите на страните, които са отказали да подпишат това споразумение, че то може да подкопае тяхната способност да привлича чуждестранни компании, които да оперират по някакъв начин в техните региони и райони? Имат ли основание страните, които са отказали за това решение? Разбира се, не е редно аз да съдя, но за мен това е някакъв вид национализъм. Аз с очите си съм се видял как изредените преди малко фирми, как са променили един район на Дъблин. Много е голям ефект, много е положителен ефект. Повечето икономисти са на мнение, че възхода на Ирландия последните 20-ти години се дължи именно на благоприятните условия, които предлага на тези големи фирми. Не случайно Европейската комисия иска Ирландия да върне част от предоставените ползи под формата на милиарди евро. Добре, нека сега да ви насоча към събитието, на което Българската стопанска камара беше домакин. Говорим за изкуствен интелект, индустрия 4.0. Все повече предизвикателства ни се предлагат като потребители. Какво е мястото на изкуствения интелект в индустрията, в производството, в доставките, в търговията изобщо? Какви са предизвикателствата, успешните решения? Бих започнал с това, че изкуственият интелект не е от бъдещето, а е днес, около нас. Даже бих казал и от миналото, защото, например,
много изкуствен интелект има в една апликация, която много хора ползвам от доста години, Google Maps. Да ни направим маршрут от точка А до точка Б, евентуално през точка С. Това е изкуствен интелект. На всичко отгоре в разработването на алгоритъма участва българин, казва се Веселин Райчев. И ми е братовчет. Много други неща има около нас, които са обект на изкуствен интелект, но ние някак си не ги възприемаме като такива. Много сме свикнали с тях. А сега, нали знаете, че ще търсим Веселин Райчев с това вмъкване? Той не живее в България, за съжаление. В Швейцария. Освен това, не съм сигурен, че има право да дава интервюта, защото работи за Пентагон. Дължни сме да опитаме. Добре, и аз ще опитам, обещавам. Изкуствен интелект е, аспектите му са не толкова технологични в днешно време, колкото, да кажем, правни. Защото вчера, например, на този форум, за който вие споменахте, той е част от една поредица наши дейности за подготовката на дигитализацията на българските предприятия. Индустрия 4.0 е малко по-популярно, но така се каза и проекта. Ние изпълняваме един проект за разработване на уменията в Индустрия 4.0 по програма Еразъм, която всички познават. Дойде един, така в моите очи, млад господин, вероятно някъде 30-35 годишен, учил е в Обединеното кралство. И разказа ни интересни неща в дебата за това каква е връзката между изкуствен интелект и индустрия 4.0. Но не каза на форума, но каза в паузата, че е създал работещ алгоритъм за автономно придвижване на автомобили. Вече е тестван в Обединеното кралство. Не в реална среда, в лабораторни условия. В смисъл в парк зона и предстои тестването в Лондон. Отново българин. Отново нещо, което е революционно. Но той също каза, че в момента основният проблем пред развитието и навлизането на изкуствения интелект, включително в дома всички тези умни уреди, които започват все повече да ни заобикалят, са правни въпроси, кой носи отговорност, ако. В случая с автомобилите, ако пострада човек. Пък дори да не пострада човек, при една катастрофа, която има сериозни материални последици, няма в момента застраховател, който да застрахова автономни автомобили. И върху кого пада отговорността? Това е голямата дилема. Дискутират се тези въпроси. Аз за първи път така по-сериозно навлязах в тази тема още преди COVID-кризата. Американската камера в България има едно звено, което се събира периодично и дискутира тези въпроси. Когато за първи път попаднах в тази среда, аз много се изненадах, защо има толкова много адвокати в такъв технологичен разговор. И полека-лека разбрах. Това е. Иначе автоматизация в България има от години. И ГАПС, гъвкава автоматизира производствена система, още преди 40 години имаше такива, където роботи подават на машини детайли, машините ги обработват, вършат ги на роботите, роботите ги вършат на склад и така нататък. И това нещо се управлява от компютър. Дискутирахте ли вчера кои са трудностите при малките компании и при стартъпите по отношение на изкуствения интелект и внедряването му в системи? Включително и това. Само с половино изречение да довърша предишната мисъл. Изкуственият интелект не е това да има някаква програма, която ти казва това като свърши се прави това, това като свърши се прави това. Изкуственият интелект е машината да взима решение. Когато се случи нещо, има някакво събитие, приключване на процес, примерно, или нещо извънредно се появи, или някой навлезе в обхвата на робота и се застрашава собственото си здраве, машината да вземе решение какво да прави.
решение, което не е програмирано. Това е изкуствен интелект. Така, това е частен случай, разбира се. Да. Казаха, че според европейска статистика около 80% от стартъпите, занимаващи се с започващи дейността си в сферата на изкуствен интелект или ползвайки за базата, като това вече става базова технология, ползвайки за база изкуствен интелект, фалират. Не успяват. Не успяват да привлекат инвеститор и полека-лека идеята им затихва. От останалите 20%, повече от половината, не успяват да стигнат въобще до печалба. Пускат нещо на пазара, но това нещо не успява да възстанови направените до момента разходи. А разходите обикновено са доста. Да. И много малка част, да кажем 3-5% от идеите, стигат до пазарна капитализация и започват да носят печалба на тези, които са генерирали идеите. И много под 1% са тези, които, примерно като Google или Facebook, правят пазарния бум. Все по-трудно ли е да откриеш и да задържиш кадри и таланти? Това е бил също акцент на събитието вчера. Да, доста го коментирахме, още повече, че темата така влиза в обхвата на интереси на една работодателска организация. Кратка отговор е да. По-дългия е хубаво какво правим. Кои са начините за решаването на този въпрос? Като че ли преобладаваше становището, имаше доста предприемачи в залата, като че ли преобладаваше становището, че е по-добре да обучаваме собствен човешки ресурс, да развиваме собствен капитал, човешки капитал, отколкото да се опитваме да взимаме отвън хора, отвън в буквалния смисъл. Все по-често чуженци се наемат в България на работа, просто защото няма такива български специалисти. Нашите специалисти навън ли отиват? Или не ги създаваме, не създаваме достатъчно? Да очакваме, че българската образователна система в сегашния си вид, сегашните си механизми за управление и финансиране, ще създаде това, което е нужно на такива по-напреднали технологии, да кажем. И умишлено избягвам технологии на бъдещето, защото са на настоящето. Да. Нали, това не е... Дълбоки реформи трябват в образованието и то още много преди децата да влязат в университета. Защото, както не си спомням как беше името на един професор от Техническия университет, каза ми, когато на входа на една система имаш некачествена суровина, не можеш на изхода да имаш качествен продукт. Така че нещата са доста обвързани. При естествения, природния потенциал на хора, които са с недостатъчно образование. От моя гледна точка, не ангажирам никого с това мнение, проблемът е как да мотивираме тези хора да получават образование, такова каквото е нужно. Защото голяма част не искат да се учат. Да не говорим, че системата ни социално подпомагане. Има и такива, които записват, пък много бързо се отказват от програмите. Различни случаи, да. Включително и това, което вие казвате. А пък така, директно ще кажа. Мисля, че е много по-лесно български граждани, колкото и да са така в страни от социално-икономическите процеси, по-лесно е да ги мотивираме и да ги интегрираме в това, което е нужно за едно съвременно производство, отколкото да разчитаме на привличането на външни специалисти, много по-скъпи, да не говорим за сирийските инженери, това е друга тема.
края на нашия разговор засягаме и още една много важна тема. Няма как без нея. Основна водеща новина през изминалите дни. България потвърди първоначалната си цел за въвеждане на еврото от началото на 2024 година. Стана ясно, че процесът ще премине и без преходен период. Какви са рисковете преди тази дата, преди тази година? Не бях подготвен за този въпрос. Вижте, не бива да по никакъв случай да се говори за рискове и да се плашат хората. Да. Има ясно установени правила, при които България ще влезе в еврозоната. Да. Така че нещо, кой знае какво грандиозно не следва да се очаква, че ще се случи. Аз лично съм привърженик на част по-скоро приемане на еврото като валута. Готов съм дълго да споря за това дали ще се промени конкурентоспособността на българската икономика или не от това. Защото тези, които твърдят, че фиксирания курс и евро, приемането на еврото след това ще потиска развитието на икономиката, защото няма да дава възможност за една умерена инфлация, която да стимулира. Mm. На тях отговарям, че проблемите с нашата конкурентоспособност не са свързани с валутния курс, а с производителността на труда в страната. Всъщност е обратното. Валутния курс отразява нивото, на което страната може да... конкурентоспособността на страната в глобален мащаб. От една страна. От друга страна, аз съм в групата песимисти относно управлението на българската държава и съм склонен да се откажа от част от суверенитета, включително монетарния, тъй като това, което се случва, ме плаши. Виждам огромно разхищение на средства, без да се постига този ефект, който следва да се постигне с такива инвестиции. Mm. И честно казано, предпочитам да нямаме възможността българско правителство или какъвто и да е държавен орган да решава какво ще се случва с българския лев или разплащателната единица в страната. Много ви благодаря за мнението и за коментара по всички теми. Ще ги следим, разбира се. Беше ми приятно, че сте наш гост. Веселин Илиев, главен директор Международно икономическо сътрудничество към Българската стопанска камара.